Ще ви представя резюме на MagniBot и планът му за разработка. Проектът е в проектантска и научно-изследователска насоченост, развит до момента. Той представлява тип Crawl робот с пневматична ръка и технологични допълнения, които определят разнообразните му функции и неговата идентичност. За изработката му са изготвени детайлни чертежи и скици, които описват елементите на механизма и съответно оптималното разпределяне на пространството, което предоставят корпусът и шасито. Създадени са чертежи на AutoCAD, електрически схеми на LTSpice и 3D модели на Shark 3D. Представени са малки модели на различните типове задвижване, които роботът може да предложи. За задвижването на MagniBot ще бъдат използвани два мотор редуктора. Прототипът ще бъде навигиран чрез модул за дистанционно управление, регулиращ 4 релейни изхода, като осигурява 4 режима на работа с прехвърляне, с задържане, тригерно и съответно за време. За регулацията му е използван скачащ код Keylog, представляващ метод, чрез който излъченият от предавателя към приемника код е различен при всяко натискане на даден бутон. MagniBot предоставя различни режими на управление, чрез дистанционно приложение на компютър или телефон. Благодарение на интелигентния режим за следене на камерата, която се намира в горната част на робота, която е допълнение с цел управление на MagniBot и обмен на информация под различни форми, тя се характеризира с видеопредаване HD, запис чрез ръчна регулация или съответно автоматична, настройка чрез Wi-Fi или Remote Wizard. Има възможност за управление чрез мобилно приложение, което осигурява наблюдение в реално време, звуков обмен, режимно проследяване и други. Дава достъп до аларма, заснемане на отделни елементи и комуникация между потребителите. Възможностите за персонализиране на проекта чрез технологичните допълнения, сред които са умно реле за Helio, програмиране чрез функционални блокови диаграми, HMI Magelis, моделиран с програмата VHL Designer, PVC микробит и таблет, го определят като приложим в различни сфери на индустрията и услугите, от търговия, комуникация, навигация и дори тривиални действия. За захранването ще бъде използван акумулаторът, включен в хибридна комбинация с автономна соларна система. Системата предоставя оптимални работни условия, които предразполагат употребата на неекологичния източник, акумулатора съответно, като резервен при неблагоприятни външни и вътрешни условия. Автономността, която предлага устройството, е до цели 12 часа. Пестенето на енергия достига над 80% и се характеризира с работно напрежение 12 волта и мощност съответно 10 вата и plug-and-play система. Движението на робота се извършва по магнитни повърхности, благодарение на колела, предоставящи съставени от силни магнити, като може да се катери и по неравни терени. Благодарение на пневматичната ръка има способността да улавя предмети по пътя си. Равновесието му се запазва чрез така наречения жироскоп. Оригиналната черта на проекта е, че се използва комбинация от различни технологии за изработката на прототип. Като роботът може да се използва не само с индустриална цел, но и в сферата на услугите.